Днес може би ще снимам на Майнкрафт. Както ви казах, ще играем с мои приятели, но другия път, защото сега те не могат. И сигурно ще поиграем на нещо като CS 1.6. Графиката си е като на CS 1.6. То не знам дали е точно, но мисля, че графиката е като на 1.6. Сега ще разберем. Хора, аз спрях на пауза за малко. Тук виждате той като CS 1.6. Ето, виждате. Доста е странно. И то много странно. Ножът не е точно същия. Сега ще виждате, има смолкове. Ето. Някакво бъгово се получава. Защо е така? Просто не ми е ясно. Доста съм слаб. Хора казали, че играят много скоро. Но това ще ме убият. Убих го. Не вярвам, че ще го убия. Така. Там имаше... Играта не е лоша. Другия път ще снимам на нещо подобно на CSGO подобно. Не казвам, че ще е точно същото. Подобно е. О, не, тук ще умрем. Да, казах ви, че ще умрем. СБП беше... Аз не знаех, просто бях с нож. Ще изигра около един, може би, раунд. След това ще приключам. Този СБП е много добър. Мисля и да си взема, но... По-натам. Той седи АФК. Виждате, докато играете, те ни биха. Нещо. Чакай сега. Виждате тук. Този път ще се носи с автомат. Играта ще ви кажа как се казва. След това ще ви кажа как се казва. Да, същата графика на CS 1.6. Но този го ставихме на малко на 64 кръв. Ето реално ми изписа, че аз и той сме го убили, не знам защо. Ще изиграя този раунд. Още един-два. И само за да ви покажа. Другия път ще снимам на Минигор 2. Ще ви покажа хак. Уау, това беше странно. Този седи АФК отново. Този АФК. Не знам, ще остъпя за АФК-та. Ето този игра. Еми хора, това ще е. Клипът беше кратък, но... Това е, аз искам само да ви покажа играта. Играта се казва CS Portable. Който иска може да се свали от Google Play. Хакове няма за нея, защото за какво бе хакто. Освен WoW хак, но хак няма. Добре хора, това ще бъде. Надявам се клипът да ви хареса. Ако така
се абонирайте за мен и до скоро!